Здрасти, докторе. Имам проблем с онаеми работа, ще помагаш? Виж сега, тия работи не се правят така. Ти на училище не си ли ходила? На възпитание не са ли те учили? Как бе, докторе, добре до училищна отличничка бях. Ясно. Виж сега, значи, когато влизаш при мен, почукваш, влизаш и казваш: добър ден, докторе. Малко по-културно, малко по-възпитано. И казваш: докторе, имам проблем с вагината. А не с оная ми работа. Оная ти работа си има име. Казва се вагина. Разбрали ме? Да бе, докторе, разбрах те, абсолютно те разбрах. Хайде сега излез и влез както трябва. Ще го казвам, докторе, ще го казвам. Разбрах.